До сега никога не ми се беше случило някой да ме чака да влезна в изоставена сграда. Ще експлорваме изоставена сграда. Закарах ни с Мерджа мобила до тук. Между другото, това ми е първото извънградско каране. Аз само си търсих едно пасажирче да ми се навия на акъла за опитно зайче. Как рейтвате моя кар експириенс? Много добре, много добре. Сега тук по тия чукури. О, това има някой. Така, влизаме от към мазето, so welcome! Тук изглежда мега смут, мега готино е, браво, добре, имаме и стълбище, поне нещо е останало от тази сграда. Така, предполагаме, че това са били някакви бани, продължаваме напред. So, тук отново няма нищо. Ние просто влизаме за вайба, това е, няма да намериме нищо със сигурност. Вайб в мазето, айде в мазето, айде вайб в мазето! Какво ще стане, ако някой ни изскочи? Какво ще стане, ако някой ни изскочи? Тути бао, идваме, къв фенер, бе, идвай на тъмно. Добре, тук изглежда малко хорор. Малко плашещо изглежда, но не е много. Важното е, че не е много. Някаква дупка, брат. То навсякъде има дупка, аз не виждам място без дупка. Окей, сега тук прескачаме и ще излезнем на някакво друго. Какво бе, брат? Брат, ти луда ли си? Тя извика заради някакъв паяк ми изкара душата, аз си викам, че някакъв наркоман излезна. Буквално си викам, че е изпещя, защото видя някой човек. Аз направо се потресох ти заради паяк. Това е чист протеин, моето момиче. Дора да експлор. Опа, не, айде да скачваме нагоре, тук е скучно. So, let's go, продължаваме към горния етаж. О май гад, Hello Kitty! Така, това е втория етаж. Абе хора, вие знаете ли, че експлорваме май някакъв изоставен хотел? Поне на мен такъв хотел ми изглежда. Те преди какво им се е случило там? Кефиш ли се на Hello Kitty-то? Да, много е яко, виж го. Буквално сме еднакъв цвят. Еднакъв цвят сте. Да, розово. Да ви покажа гледката от моя 5-звезден имот. Много е шукар, знам. Онзи пич там е най-шукаритета, няма да ви го снимам. Тук няма нищо, отиваме на третия етаж, сигурно и там няма да има нищо, so let's go. Какво викаш?